Господин Хубчев, поздравления за вас, за вашия екип и разбира се за всички футболисти за страхотното класиране. Доста емоции, много напрежение. Подмина ли всичко това или все още губите от шампионата, въпреки че е изминал само един ден? Е, няма как да отмине толкова бързо. Наистина големи емоции, много напрежение. Предполагам, че в следващите няколко дена ще поуталожат нещата. Добре, не забравим сезон, дълъг сезон, турен сезон. Какъв бе той за вас? Каква е вашата оценка и ретроспекция за него? Труден и незабравим. Много труд, много напрежение, много нерви и незабравим с оглед на класирането, в крайна сметка, което спечелихме. Аз така би го запомнил. Добре, кое бе ключовото за този успех според вас? Отбора, колектива. Големия труд, който положиха тия момчета, големите сърца, които показаха през цялата година, макар че сигурно имало и мачове, в които играта не вървеше, но като цяло големите спортни сърца, които показаха и големия колектив. Много постижения за отбора, освен класирането, мачове без загуба в София, без допуснат гол, най-много точки от мачовете в първата шестица от плейофите. Каква е цената за всичко това обаче? Преди малко казах, много нерви, много напрежение. Хубаво е, че в края на краищата, при всичките обстоятелства, около които се играе футбол в България, нещата се случиха и всичките тия нерви, напрежение и труд получиха своята реализация с второто место. Кога бе най-трудно през сезона? Аз знам, че вие сте вярвал в върховото класиране. Говорили сме с вас, но имаше ли момент на съмнение и кога бе най-трудно? Имаше няколко такива момента, но виновник за излизане от тия тежки ситуации беше отбора като цяло. Винаги в такива ситуации, в предстоящите мачове са представили може би най-добре момчета и най-сплотени и са давали най-много всичко. Качели те самите усещаха, че няма място за отстъпление. Но мисля, че това в такъв дълъг период от време е нормално. От тук насетне как виждате развитието на отбора? И отбора постигна много. Последните 2-3 години летвата е дигната доста високо за отбор като Берое. Със сигурност очакванията ще бъдат много големи. Ще бъде много трудно. По принцип е трудно, който е на върха да се задържи, но трябва да направим всичко възможно. Трябва с още повече труд, с още повече нерви да доразвием нещата. Като казвате това, след второто място апетитът идва със сядането или това е върхът според вас? Нормално е да сме доволни и да мечтаем за други неща или пък за всъщност поне да постигнем тия резултати, но всичко е въпрос на време и на възможности. Разбира се, много е важно и какви нови момчета ще привлечем в отбора и как ще преминат въобще подготовката, дали ще има контузии или не. Пред Берое отново предстои участие в европейските клубни турнири, сега и това е на дневен ред. Какви са амбициите на отбора там? Значи, ако трябва да бъда честен, на дневен ред са други неща. Преди всичко ползотворната почивка на самите футболисти, селекцията и най-вече подготовката. Не е тайна, че времето за подготовка е много-много по-кратко от нашите разбирания и ние трябва в следващите няколко дена да направим много точен и подробен план за това всеки един ден, всяка една тренировка да не бъдат загубени и да направим една добра подготовка с оглед на това, че мачовете от Лига Европа са на много ранен етап. Но най-важно за мен на този етап е така професионалната почивка, бих казал, на футболистите, където и да се намерят. Все пак имате ли предпочитания за съперници в Евротурнирите? Не, трудно. Аз си имам мое мнение за нивото на нашия футбол и за това колко сме големи и на базата на какво чакаме някакви класирания. Нямаме никакви предпочитания. Въпрос е да се подготвим и да сме пределно мобилизирани към всеки един отбор, от където и да е.
Наистина подготовката е важна за вас, да поговорим и за нея. Бихте ли разкрили плановете си, кога ще се подновят тренировките, какъв е планът като цяло, ще има ли? Той не е на 100%, но поне 90% знаем за какво става въпрос. Започваме подготовка на 15-ти. По всяка вероятност, казвам 90%, подготовката ще премине изцяло в Стара Загора. Мисля, че разполагаме с чудесни терени тук. Едва ли е нужно да губиме дни в пътуване. Базата е идеална, тъй че по всяка вероятност тук ще се подготвяме. Добре, да поговорим за селекцията. Не се съмнявам, че имате набелязани играчи и така нататък, но бихте ли да скрили нещо повече? Има ли сигурни нови попълнения, сигурни напускащи? Нещо, което може да се обяви сега. Това са неща, които съпътстват футбола и всеки един футболен клуб прави промени, както в едната, така и в другата насока, но имаме подписани договори с нови футболисти. На този етап са трима. Ще си позволя обаче с оглед на днешния ден, в който е това интервю, да не съобщаваме имена. Не е тайна, че търсим още няколко поста. При всички положения ще имаме още нови хора. Със сигурност и някой ще напусне отбора. Към този момент не може да се каже сигурен напускащ. Не. Добре, какво е нужно според вас за повишаване качеството на отбора като цяло, равностойни и по-голям брой нови попълнения или само няколко нови класни играчи, които просто да вдигнат нивото? Класните играчи ще дигнат нивото при всички положения. Обаче според мен е нужно новите футболисти, а дори и тия момчета да покажат още по-голямо сърце, още по-голям ангажимент, за да вдигнем нивото. Ние горе-долу такива са ни разговорите с хората, които искаме да привлечем, че важно за нас е желанието и раздаването. Със сигурност ще търсим и качество според възможностите, които имаме, които има клуба, но като цяло желанието за раздаване и за тренировки ще бъдат водещи в това да вземем решение да привлечем този или оня. Това е неизменно от както вие сте старши тренер на Берое. Казвате го всеки път, не отстъпвате от него. Това ли е според вас, което трябва да бъде водещо за отбор като Берое? Няма как да отстъпим от това нещо. Още повече резултати го показват. Работата с тия момчета, които тая година играха за Берое, просто показва, че това е пътя и това е правилният път. Аз съм, може би, най-щастливият човек, че точно тия футболисти бяха в съвлекалната и бяха част от Берое. Те показаха за кой ли път, че може би не са най-добрите футболисти, но техните сърца са най-големи. За мен поне. Сигурно така ще каже всеки треньор от всеки отбор. Но на това ще държим. Ако можем и още по-качествени футболисти да докараме, ще бъде добре. Но те трябва да паснат към този колектив, към този клуб, към този град и от това ще се бъде. Добре, смятате ли, че Берое вече е желана дестинация за нови играчи от България, защото доскоро като че не бе точно така? Е, със сигурност. Само че тук според мен има една много голяма заблуда. Нали, вижда се резултатите, виждат се терените, вижда се отношението на публиката към отбора, на общината въобще към клуба, на ръководителите към отбора и всичко е перфектно в Берое. Има обаче една много голяма заблуда, че заплатите в Берое са някакви извънземни. Малко хора знаят наистина какво получават и момчета и затова те за мен са още по-големи професионалисти и още по-големи легенди, като знам какви възнаграждения получават в сравнение с някои, които цяла година плачат и се оплакват какво било тук, какво било там, кой помагал на той, кой помагал на уния. Тъй, че ако някой може да си представи една такава работа в нашия клуб, в нашия отбор, е добре дошъл. Но ако усетим, че разговаряме с човек, за който на първо место са финансовите измерения, мисля, че няма да стигнем до споразумение с такъв човек. Вчера вашият помощник Левон Каган коментира, че всяка една точка, която спечели Берое през този сезон е честна. Това наистина е така, въпреки трудностите. Това дава ли по-голямо удовлетворение от свършената работа?
наистина по-трудно е, но пък удовлетворението е два пъти по-голямо. Като знаем, че сме спечелили това место с абсолютно честен труд и сега се радваме два пъти повече. Добре, накрая на нашия разговор бихте ли искали да посветите този успех на някого и съответно какви са вашите думи за финал, ако искате да кажете нещо или нещо не сме ви попитали? Сега е модерно да се посвещават и успехи ми. В личен план този медал е много изстрадан за моето семейство и за най-близките ми хора и роднини и приятели. Иначе аз не обичам много тази дума посвещавам, но съм много благодарен на истинските фенове, а те знаят кои са за мен истинските фенове, които подкрепяха отбора по невероятен начин през цялата година. И не само тая година, а въобще мисля, че футболистите и треньорите сме едни от щастливците, че имаме точно такава публика. И ако може да се говори въобще за някакво такова посвещение, мисля, че феновете също трябва да се гордеят с това постижение. Много благодарим за този разговор и пожелаваме още по-голем успех с Берое. Окей, пристигаме.